I got no fucking foresight. What way? Спокойно не се разкидайте с Джейсън Борн. What way? Аз съм за Black of Mars. Don't like whatsoever. Излиза от колата веднага. Веднага и заключва. Веднага е! Аре бе, мане. Газ. Газ надолу. Газ надолу. Бързо е, искаш да дочи гетто, докато ми пуша дисковите ли? Handle my business. There is nobody in the motherfucking car. А? Бог ти има, стой тук. Ей, пачавра. Ей, бокук. Като ти дам на команда, ще слушаш, патър. Ей, бокук. Майките ще иба просто. Кот тъпо псе, никъде не съм виждал. Ама никъде. Изчезва в морската градина, бокук. Няма да лежиш, че 24-ка миндил. Майките ще иба. It's something in the house without a bounce. Какво каза? Какво става, Съншен, къде си? Аз съм долу пред вас, дай ми меча, ако обичаш. Ай, чао. Моето момиче ще дойде ми докара меча, лагерта, Рагнар и Ниджи. Ей, това е генгстър пич, нека те покук. Я бе мърсо папа на нещата. С ган. Не виждам. Ивано, верата. Дай запалка. Ти дам един кур. Имаш ли запалка? Имам, ама няма да му я дам. Искаш да вземеш едно маваши от тук и те изпъна в крас. Дай запалка веднага. Веднага трябва да пуша. Ей, само пусти нещо. Не крещя, слушай Миндил, като ти канеш хората с пъти 1 часа, ти тъпа ли се на тъпа се правиш? Тихо бе, бокук, тихо бе. Тихо бе, какво се смееш? Слушай, ей, тихо бе, Изро, стоиш пред на хората къщата, тихо бе. Миндил. Бой, тая ще уволня, брат. Взима я да шибаш нещо, не знам. Дърпа, да се маха от тук човек. Това и той Изро не мога да трябва повече. Скоро ще се ходи до София. Не, закарай ти. А какво в София между другото? Фърляй, не мога да понасам повече. Спокойно, аз още ще Дърпане някъде. Добре. Не ставаш. Казвам ти го, не ставаш. Твоето предаване приключва сега. Добре, няма проблем. Бългуя. Да. Имам нужда от нови дискови. Handle my bass. Тиш ли съм мукаш за рапани? Да, маняк. По-муди. Калкан. Булката на Франкенщайн. Остави на катедралата да поработи. Бачка. Да, бе. Може да ударя на тина в цитата. Кутко, вижда ли са запалени дисковите, ма? Той свълник той. Тук подлеза.
Слушай, Пинко, ела в подлеза, педерас. Ела тук в подлеза. Юрий Бойка, педал. Бяхме от кухите малко и сега избягахме и паркирах пред вас, да знаеш. Добре. Ако дойдат, чакай, леко е. Кой извинява? Почна да ти ката тая другата. Ох, чай, че ми се... Дай мечено. Ти ме разоръжи, ма. Тая ме разоръжи, брат. Кой говори там? Къс ти е педеран? Здравей, Вълчан Войвода, как си, браде? Готово ли? Какво става, бич? Чакаш нас, за да се подмиеш, аген. Какво ще правиш? Възнамеряваш да го извършиш? За полиция мина ли? Полиция Национал гвардия цивил. Усещам акция. Те ли? Много хубаво усещане имаш, да не ти правят акция в задния двор, педерас. Какво ще правим? Какво правим? Ще отида и аз възнамерявам да спа. Тая няма да е батай вечер, много ма дразни. Когато та дразнят, не и беше. Включвай. Вънка ще стоиш, куче бясно. Вънка, пред вратата, костин брод. Смешно е, иначе. Постоянно е смешно на тая глупавата, разбираш. Кухти нагоре не е смешно. То се чуди къде са фани, тя са хили отзад. Не, аз се смея. Тихо, Галя. Слушай, ама тихо, ма се буди тяхните. Просто ли си ти? Сестра ми ще се будите и ще Абе, ви... то да си много. Тихо, бе. Пах ти, Иди. айде. Няма, ще се чуеш, няма. Спокойно, няма. Да, меча, ако взеш, няма. Айде, всичко ми. Маняк ти пусна една вода, ами аз какво ще правя? Не е готово. Роузи, искаш ли да ти се изпикая вътре? Inside you. Здравей, маняк, защо пикаеш на тъща си на чимшира? Защото ти си един зет като мед. Копеле, мръсно, мирише ти дисковите кавал. О, майко, ела да помириш. Да слязах. Това е екшен голф. Я помириш я? Даже няма смисъл да слизам. Аз като дода е така. Ето Дода, колега е да ли си от Костин Броси. Чухо, не се смее, влизай вътре, гамеса. Понякога имам чувството, че съм отново на 20 и като видя палка, искам да се преследвам. Те педерази много бързо ги взехме обаче. Handle my this. Get inside, bitch. Това не е просто голф, това е екшен голф. Колега, какво става? Ще пикаеш, а? Пикай, копелен брос. Точно на рампата за инвалидите си. Ти също си инвалид, копеле. 7 пъти теб те освидетелства. Сега ви казвам, чао, колеги. Ще се видим в следващия епизод. It's gonna be very dynamic one.